Здравейте, приятели! Днес ще поговорим за факторите, които определят размера на кредита. Споменавала съм темата и преди, но нека си припомним. Първият основен фактор, за да получите желания размер на кредита, е вашия доход. Тоест, доходът ви трябва да е достатъчен за обслужване на този и ако имате останалите жилищни, потребителски или друг вид кредити, които обслужвате към момента. Вторият важен елемент, за да получите определен размер на кредита, е да е достатъчна пазарната оценка на имота, който ще бъде обезпечение по кредита и ще бъде ипотекиран в полза на банката. Като този процент бива от 50 до 85% в най-добрия случай и при определени банки, в зависимост от местоположението на имота, както и от неговия статут. С пожелания за приятен и много успешен ден!